Здравейте отново с въпроси и теми, свързани с Формула 1, като ми се ще сега да отговоря на въпроса на Русен Иванов, доколкото успявам да видя, да, точно така, който се интересува от моето мнение и изобщо един коментар на стария формат на квалификациите, 12 тура за 60 минути, не беше ли това по-добрия вариант в провеждането и на квалификациите в Формула 1. Той си спомня 94-та година, имаше две квалификации в петък и в събота и общо взето какъв е сегашния поглед към нещата от миналото. В неделя, според така тогавашната програма, имаше warm-up, нямаше квалификация. В петък след обяд, в събота имаше квалификация. Тогава, когато времето се развалеше в събота, резултатите от петък бяха валидни. И, примерно, пак 94-та година и цялото това време, примерно, победата на Рубенс Барикело в една от квалификациите стана историческа и така нататък, и така нататък. Отново към въпроса за квалификациите и за това дали това не е пък вероятно някакво възможно решение за подобряване на атрактивността на Формула 1 и как да коментираме едно подобно нещо от сегашна гледна точка. Значи, онези квалификации, които се провеждаха години наред в този формат, пилотите правеха реално по 4-3-4 излизания на пистата, зависи от работата с гумите отново, когато гумите работеха добре в първата обиколка след излизането от бокса, една загряваща обиколка, една скоростна обиколка, прибиране. След това промяна на стройките на колата, след малко пак излизане и така, и последните секунди бяха наистина инфарктни, винаги безкрайно интересни. Трафика оказваше огромно значение върху представянето на всеки един от пилотите. В онзи формат имаше пилоти, които действително извяваха себе си по един великолепен начин. Разбира се, Сена беше най-добрия в именно това подреждане на времето, подреждането на работата в този един час, в изваждането на всичко от колата в последните секунди. Когато формулата реши, че ще бъде по-справедливо, гледна точка много на маркетинга, на възможността всеки един от пилотите да изяви себе си и да направи обиколка, която да бъде значима тогава, когато по-малките отбори показаха, имаха шанс да покажат себе си, нали, в различните формати. Една скоростна обиколка, групи от квалификационни сесии, както е в момента. Нещата се промениха и си спомням, че имаше пилоти като Дейвид Култарт, например, които не можаха да се адаптират към новата система. Култарт беше свикнал с стария формат. Често казано, смятам, че ако примерно се отиде към системата на DTM, която пък имаше също при тях, една скоростна обиколка, всички виждат само един автомобил на пистата, това също е формат. Напрежението върху пилота се увеличава. Той трябва в един единствен тур да покаже себе си, не в 4, както беше в началото на 90-те години. Трудно е да се каже дали една подобна промяна ще измени, в каква степен ще измени спорта. Да, може би ще има пилоти, които ще се адаптират по-добре към едно подобно връщане, примерно 12 тури за 60 минути, но едва ли генерално съотношението на силите, изобщо картината във Формула 1 ще се промени кой знае колко много. Сега, онова, за което най-активно се говори и се мисли в момента във формулата, е провеждане на едно мини състезание в събота след обяд. Състезание е състезание. Всички се подлежат на стартовата решетка, правят състезание. Резултатите от това състезание по някакъв начин да определят реда на стартиране в следващата надпревара. Дали от това състезание ще се взимат някакви точки, естествено е подреждането на стартовата решетка за него, ще се определя от една друга квалификация, която също ще увеличи интереса на публиката. Търси се начин, по който публиката да бъде по-ангажирана към целия състезателен уикенд. Дали старата квалификация привличаше повече хора? Може би това е въпроса. Дали тази квалификация беше по-атрактивна от сегашните квалификации? Честно казано,
не мисля, че беше по-атрактивна. Зрителите в събота, в онези години бяха повече, просто защото те си бяха повече и в неделя. Те просто, като се сетя на имала в онези години, какво море от хора беше. Нали? Само там на двете ривации имаше 40-50 хиляди души, плюс всички трибуни. Нали? Това са неща, които спорта тогава генерираше по друг начин интерес. Сега нещата са различни. Дали едно мини състезание, което се предлага, ще бъде позитивно? Вероятно ще бъде позитивно. Дали връщане към 60 минути? Не знам. Просто трудна тема, но пак връщайки се към така общото развитие на спорта, всички тези елементи биха могли да имат някакъв положителен ефект. Но най-важното е за мене отново да стане интересна гледна точка на изравняване на силите. Просто тя да се работи в тази посока. Има ли изравняване на силите, какъвто и да е формата на квалификацията, ще има едни, които ще са по-добри в една квалификация, други, които ще се представят по-слабо и така нататък и така нататък. Защото ето и в тези стари квалификации имаше години, в които Меса, Осена бяха далеч пред всички останали, независимо от формата. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.